Намираме се пред една от най-високите обитавани местности в България. Архитектурният комплекс се намира на около 1100 метра надморска височина и се твърди, че тук, на това място, е кипяло живот допреди падането на България под турско робство. Което, спрямо историята, която ще чуете след малко, е сравнително скоро. Археолози интерпретират античния комплекс като резиденция на владетел от Одринското царство. Намира се на около 10 км от Старосел, като до него се достига по черен път, а последните няколко стоти метра трябва да извървите пеша. Линкове как да стигнете до мястото ще намерите отдолу в описанието. Обектът е датиран 5-4 век преди Христа и е разположен на площ около 8 декара. Комплексът включва няколко монументални сгради, опасени с крепостна стена в квадров градеж. Централната постройка е внушителна резиденция на владетел. Намерени са много монети от тракийските царе Терес II, Котис I и Амадок. Като много други върхове в Средна гора, и този не прави изключение и е обрасъл в буйна растителност. Изключения правят южните склонове, които са високи и отвесни скали, спускащи се на 400 метра. В тази част на Средна гора с площ над 100 хектара при проучвания са регистрирани различни по вид архитектурни паметници. Крепост, укрепена владетелска резиденция, скални светилища, могилни некрополи, кариери за добиване на строителен материал, неукрепени селища и пътни артерии. Учените, водени от доцент Иван Христов, разкриват укреплението под връх Кози грамади, оградено от крепостни стени и кули, изградени от масивни квадри. Стените следват релефа на терена и минават по най-непристъпните места, което през древността е улеснявало отбраната му. Като от всичко това, най-запазена е останала резиденцията на одринския владетел, която е оцеляла над 2400 години. Застроената площ е около 100 квадратни метра, а цялото помещение е изградено от дялани камъни. А най-интересният елемент е входа, който е с югозападна посока, обърнат с изглед към долината. Освен красивата панорама, разкриваща се от комплекса и обхващаща хиляди квадратни километри земя, от крепостта са можели да се засекат всяка една малка диря прах от конник или войска, като по този начин са имали достатъчно време да организират защита. Смята се, че тракийското селище вероятно е било една от столиците на Одринското царство, подобно на Севтополис. А разкритите от доктор Георги Китов гробници край Старосел са били част от некропола на града. Освен множеството монети, открити са фрагменти от златен наградник и двойна брадва, символ на царската власт от траките. Резиденцията съществува до 341 година преди Христа, когато е превзета от армията на Филип II Македонски, по времето на експанзията му към Балканския полуостров. При археологически проучвания в резиденцията и по склоновете югоизточно на хълма са намерени множество следи от ожесточена битка, върхове на копия, стрели, тракийска махайра и хиляди оловни тежести за прашки. Тези следи тук показват какво точно се е случило с резиденцията в средата на 4 век преди Христа. Траките се опитват да спрат войската на Филип II Македонски на склона под владетелската резиденция. Именно тук, на пътя, който води от долината към върха, са намерени и стотици оловни тежести от прашки. На това пространство тракийските войни безуспешно са се опитали да спрат македонската армия, но са претърпели поражение. За да организират нова отбранителна линия след поражението, траките оставят малък прикриващ отряд в резиденцията и се оттеглят към здравата крепост на връх Кози грамади. За това свидетелства значително по-малкото количество стрели и ловни тежести от прашки, намерени пред укрепенията на резиденцията. В крайна сметка тя не е била здраво отбранявана, а е оставена на милостта на македонците, които я разграбват и унищожават. Според траколози, този обект тук е тясно свързан с другите около него, като точно тук на това място е било крайната точка на така наречения свещен път, който хиляди поклонници са изминавали. Най-интересното е, че този път е очертан от гробниците в района, които пък от своя страна са перфектно разположени със съзвездието Голямата мечка. За особеното отношение на траките към Слънцето се знае от редица култови светилища. Подобно такова се намира и в комплекса.
Издялан в масивна скала, обекта е с посока сочеща изгрева на Слънцето. Дали обаче можем да говорим за пещера отроба, подобна на тази в Родопите, или друг вид светилище, не е изяснено все още. Факт е, че при изгрев Слънце лъч прониква в обекта, което знаем от подобни светилища, че символизира оплождането на богинята майка. За голямо съжаление, тази тракийска резиденция, след първите археологически проучвания, които завършват през 2011 година, е оставена на пълното унищожение от природата. Всякакъв опит за временна консервация е излинял и уникалните постройки на двореца и останките от мощните някога крепостни стени се рушат, без изглед държавата или поне общината да отделят средства за социализация и развитие. Ако това видео ви е харесало, много е вероятно и другите свързани обекти с кози грамари също да ви харесат. Ще ви излезат сега някъде тук по екрана, може да ги разгледате. За мен беше изключително удоволствие да направя това видео. Надявам се да ви е харесало. Ударете му един лайк, споделете го с близки приятели и чао! И чао!